Ясно. Всяко дълго пътуване започва с репетиция. Раз, два, раз, два. Ангел Бобев от Лира Денс инструктира танцорите за участието им на Световния фестивал на културата в Берлин. Около тази сцена има една голяма елипса, която ще се разположи. Има още една елипса. Жълта, лилава, зелена. Но по-нетърпеливите правят репетиция дори на стълбите. Страхотни сте. Ама какво стана? Пътуването е приятно, но за сметка на това дълго. 29 часа с автобус до Берлин. Стигаме в Берлин. Олимпийският стадион е построен в най-черните дни на Германия. Но предстоящото събитие обещаваше да огрее стадиона с ярка светлина и радост. Добре, сме прекрасно. Дори пътя беше идеално. Не го усетихме. Посрещачи от различни националности се снимат с нас за спомен. Идваме за победата. 6 часа репетиция за 7 минути. Зеле! Нетърпеливите танцори от Лира Денс повеждат хорото. Световният фестивал на културата се провежда на 2 и 3 юли на Олимпийския стадион в Берлин по повод на 30-годишния юбилей на Международната фондация Изкуството да живееш. Фондацията развива своите хуманитарни и образователни програми в 150 страни и една от най-големите доброволчески организации в света. И репетицията започва с участието на Елица Тодорова, танцорите от Лира Денс и около 2000 български танцора. Така както вървите, е много хубаво.
ви благодаря. Изглеждате като едни слънца. Чудесни сте. Много ви обичам и всичко, което го правя, е с много ритъм и любов. It is time the world should come down between cultures, between civilizations. We all must realize we are one world family. Световният фестивал на културата събира на едно място над 70 000 участници. We will keep our spirit high. We will continue to serve the world. Изпълнение на Излела Делю Хайдутин, Вода, заиграване на българско хоро на Пусто, но Лудо и Младо от 2000 души, Елица Тодорова и танцори от Лира Денс вдигат на крака публиката от цял свят на Олимпийския стадион в Берлин.